Дезире е най-масово използваната интериорна мазилка от продуктовата гама на Adcolor. Една наистина изискана и уникална стенна декорация, съчетаваща зашеметяващ ефект с невероятна трайност и изключителна лекота за нанасяне. Нанесете с мече или четка 1-2 пласта грунт Фондо Универсале, разреден с 20-30% вода и оставете да изсъхне напълно. Добавете определеното количество оцветител Adcolor към основния цвят на Дезире, както е посочено в съответната цветова таблица, и внимателно разбърквайте до получаването на еднородна смес. Използвайте специалната четка Дезире и нанасяйте неравномерно по повърхността с къси движения на кръст, като всеки път застъпвате. Започнете от горния ъгъл на стената и работете надолу. Покрийте площ от около 3 до 5 квадратни метра наведнъж, съобразно специфичните условия. След около 10-15 минути от нанасянето, когато продуктът е започнал да изсъхва, минете леко с кръстосани движения с пластмасовата шпакла Дезире, така че да загладите изпъкналите частици и постигнете желания краен ефект. Продължавайте по същия начин с нанасянето от мястото, на което сте спрели, докато завършите цялото помещение. Дезире е елегантно и завладяващо крайно покритие с голяма устойчивост, което се нанася лесно и ще придаде стил и великолепие на всеки интериор. Изключителен представител на Adcolor за България – Теразит ЕООД. Повече информация за продуктите може да намерите на adcolor.bg.